Мнозина вече люде, дори сред тия, които стояха по-далеко от революционното брожение, усещаха, че над цяла Македония се вдигаше буря. Също както и пред буря, от всички страни по хоризонта бяха се задали облаци, далеко най-напред, после все по-близо, пълзяха насам, натежали от вода, бързаха да се слеят, тъмнееше хоризонтът, прорязваха го все по-често светкавици, чуваше се тътнеж, наближаваха да се слеят тъмните облаци от всички страни и да се излеят над цялата страна в кървав порой, сред огън и гръм. Поради аскера и запиетата, околиската чета рядко се отбиваше в дебрища, но през последните няколко месеца тя влезе три пъти едно след друго в селото. А не беше сега, както някога, да влезе и излезе цяла чета едва ли не пред очите на цялото село. Сега влизането на четата създаваше много грижи и тревоги. Нараснала бе тя двойно и тройно, трудно беше да се крие и да се храни. Излязла бе и заповед от Цариград да се унищожава всяко село, в което се открие кубицка чета. Но тия зачестили влизания в Дебрище най-много се противеше Милош Ванков. «Какво правите вие?» караше се той с войводата и с Наумов. «Селото е пълно с турци! Ще си излъжа някой да каже, някой дете ще продума, а няма вера аз ни в ничови дори. Ами ако дочуе за вас Анте Богев, ханджията?» Войводата и Наумов все това отговаряха. «Тъкмо за това идваме в Дебрище, че има турци. Най-сигурно е тук да се скриеш, в самото свърталище на врага. Ще те търси и гони навсекъде, а най-малко ще се сети да те потърси в своето леговище. От нашите вие ще ни пазите. Това е ваша работа. Не ли сте комитет и толкова много люда?» «Планината е за вас», настояваше Ванков. «Времето е хубаво, шумата по горите още не окапала». Сърдеха му се и не му се сърдеха. Той беше прав в страха си за селото, за четата. Но пак той най-много тичеше да настани комитите на по-сигурно място. А бе дошло тежко време за четите. Плъзнали бяха навред големи турски потери. Ходеха по пътища и пътеки, влизаха по селата, мъчеха селените да ги хранят и поят, още повече ги мъчеха да им казват къде са комитите. Полската чета на Гьорета Павлев пребяга и тя в планините, опита се и тя да влезе еднъж в Дебрище, но я препратиха по други села. За нея беше най-трудно сега да се движи из полето, нямаше де да се скрие. За потерите беше по-лесно да кръстосват полето, от едно село в друго. Планините бяха страшни със своите долища и гори. Дебришкият аскер също не се задържаше много в селото. Дигаше се през ден, през два, ходеше по целия железник и се връщаше пак само за няколко дни да си отдъхне за малко в казармата. Бойниците се уморяваха от честите походи с планините, бояха се от комитите и бяха зли. Та селяни не смееше да им се изпречва на пътя. Дебрищани пак затваряха с лостове портите си и селото се съживяваше едва когато аскерът тръгваше на поход. Но пък често се случваше да се отбие в селото друг аскер, друга някоя потеря, на път към размирните железнички села навътре в планините. Понаплашиха се много люде в тия тревожни дни, а имаше някои и най-вече между младите, които се радваха нездържано при тия страхове и тревоги. Бояха се някои от мъки, смърт и гибел, а други се радваха, че борбата се разгорещяваше. Милош Ванков се караше и на едните и на другите. Към края на лятото, през последните му дни, Дебрище едва ми избягна своето, може би, пълно унищожение. Настанало бе такова време. Случи се тъй, а не беше никак чудно по ония дни, че така се случи. За по-малко от едно денонощие в Дебрище влязоха двете чети, околийската и полската. Върна се от потеря дебрищкият аскер, влезе в селото и друг аскер, до към 200 души. Най-напред прати вест полската чета. Беше скоро след полунощ, на един от прозорците на долния кат на Велиновата къща, тихо се почука. Кузман Велянов веднага скочи, позна кой чука на прозорица. Въведе той в къщата си Йолета Ядрев. Току-що пристигнала в кошарата му край селото чедата на Гьорета Павлев. Последите й вървяла голяма потеря. Гьоре Павлев искаше да се скрие в Дебрище.
Излязоха незабелязано Кузман и Йоле. Близостта на казармата до къщата на Кузман беше толкова опасна, колкото и полезна за такива случаи. Ходиха те двамата по селото в тъмнината, дигнаха от леглото още неколцина от людите на организацията и далеко преди да се раздени, въведоха четата в селото. Полската чета сега се състоеше от 8 души. Пораснала бе и тя, макар това за нея да беше най-опасно. Настаниха я в две къщи в градската махала, както я наричаха, понеже беше между реката и пътя за града. Наредиха и стража да пази гостите и двамата мъже се прибраха по къщите си. Едва ли беше минало един час време и Йоле Ядрев пак почука на прозореца на Кузмана. «Нема спане тая нощ», каза Йоле. «Колко остава още, докато се раздени?» Сега те трябваше да посрещнат околийската чета, 26 бойци. Настаниха и нея в градската махала, в 6 отделни къщи. Тая махала беше най-сгодна за такива гости. Беше най-отдалечена от казармата, също и от чаршията, дето беше пък леговището на хасаптиите. Преди да се разделят, почти на разсъмване, Кузман каза на Йолета. «Сега само Господа ни паси. Стане ли нещо, целото село ще отиде». «Не може да им се откаже», отвърна Йоле. «В потерите по петите им вървят. Не се трай веке, Кузмане. Не ще изтраем още дълго така». Скоро след като се раздени, прибра се в казармата си дебрищкият аскер. Цяла седмица беше по железник. Които дебрищани знаеха за двете чети в селото, попоглеждаха изпод веждина към казармата и тихо въздъхваха или поклащаха глави. «Де да видим какво ще излезе?» Едва що бе започнало да бие клепалото за вечерния същия ден, то го се зададе по пътя от към града, чернило от аскер и се изсипа в селото. Напълни се целият селски площад. Бяха към 200 души аскери, уморени от дълъг път, потънали в прах. Бибашият им веднага прати в казармата да пита дебришкият юздбашие дали не може да се прибере там и той аскер. Юздбашият отказа. Войниците му били преуморени, нека бимбашият настани своите войници в селото по къщите. Тогава бимбашият потърси коджабашият, кмета на селото. И нямаше търпение да чака, а накара едно заптие да го заведе при Анте Богев ханджията. Посрещна го Анте на вратата на хана си и, както винаги, с позапретнати ръкави на чамадана си, препасен с тънка вълнена престилка, агар да имаше двама слуги и вече отдавна нищо не похващаше. Той беше нисък, много шишкав човек, с двойна гуша и малки, съвсем бели вече мустаки, а ниско над очите му беше натиснато плитко пещче с кирлив край и пискюл, който се клатушкаше на едната му страна. С този пискюлия фес Анте Богев искаше да прилича на гражданин и винаги го носеше така натиснат над очите си, като да беше някакъв особен знак. Той дишаше тежко, гърдите му непрестанно свиреха и стънко, жаловито и някак отделно от гласа му. «Ти ли си коджабашията?» попита бимбашията на турски. «Аз запита Фенди», отговори Анте, а гърдите му като ехо «Ихи». Той гледаше офицера спокойно, без страх със старческите си очи, опулени и мътни. «Веднага ще ми намериш помещение за аскера», каза бимбашията и посочи с ръка. «Тук, в хана, 50 души, а другите ще настаниш по къщите». «Всички ще идат по къщите, забите Фенди. Ханът ми не е казарма. Утре пазарен ден, тук ще дойдат селяни». «Ти слушай какво ти казвам аз», коджабаши. «Слушам аз, аскера ти няма да остане на открито, но в хана няма да пусна аскер», забите Фенди. Свирих още по-силно гърдите на стария ханджи. Той добави: «И аз съм царски човек, забите Фенди. Ти бъди рахат». Той говореше добре на турски и не се боеше от турците, беше познат техен приятел. Бибашията мълчаливо се отдалечи към селския площад и остави ханджията сам да си прави сметката. А той, Анте Богев, дръпна ръкавите на джамадана си, разпаса престилката си, както правеше винаги, когато излизаше от хана. И викна на един от слугите си:
Иди кажи, вре, на тоя въшльо Кроцето, да дойде веднага тук. Кроцето беше негов послушен помощник в селските работи и той нищо не започваше без него. Чакаше го ханджията и сега пред хана си. Нека почака малко и бимбашията. В това време пред ханджията неочаквано се изпречи един млад момък. Дедо Анте, в градската махала Аскер нема да пращаш. Рече му той бързо, тихо, но колкото говореше устата му, още повече говориха и очите му и цялото му лице, строго и зло. Старият ханджия спре върху него в тренчения си мътен поглед, помръднаха му стаките му, а гърдите му свириха пискриво. Ихи! Кой си ти, бре? Викна ханджията. Ти ли ще ми заповедаш, що да правя? Аз и от забитина не се плаша. Нардено ми е да ти кажа, прекъсна му младият човек. В градската махала Аскер нема да пращаш. Ханджията поприсви очи, сякаш го гледаше отдалеко, пискилът на феса му се поклати. Аха, разбрах. Комите има там, не ли? Младият човек стискаше зъби и тук и съска. Може да има. Чудо ще направиш, дедо Анте. И не викай, не викай. Чудо не е ми чудо, викна още по-високо ханджията. Вие искате да погубите селото, харсъзи с харсъзи, а не аз. Пуснали сте комитите в селото. Ха сега да видим. 300 души аскер има тука. Нека ги изловят, нека ги избият, да ми ряса светът от них. Младият момък изчезна. Той влезе в работилницата на Кузман Велянов. Там бяха и Борис Галушев, и Милош Ванков. Младият човек им каза оплашен. Не дава дума да му се продума. Вика, закава се. Нека ги избият, вели, 300 души аскер има в селото. Какво? Викна глухо Ванков и кръв бързо нахлупа врата и лицето му. Иска да ги предаде ли? Той е луд, но може. Може той мръсен чорбажия да извърши някоя гадост. Кузман стоеше пред дюкяна си, замислен и въртеше очи, види се, не знаеше какво да измисли. После каза. Да му го изпратим Йолета или друг някой от селската чета. Ще направи беля той вещер, голяма беля ще направи. Не, не, възрази Ванков. Не, Йоле, по никакъв начин. С него по-голема беля може да стане. Отдавна е време Йоле да му види сметката на този дъртак. Обади се Борис. Аз ще ида при него. И извезе. Ханджията викаше пред хана си с зачервено лице. Кроцето още не беше дошъл, но Анте се гневеше повече на селските комити. 20 лири ми взеха. Сега всички ви паднаха в торбата. Ще ги затрия до корен. Дошли са да ме заплашват. Парите си искам аз. Борис се приближи. Дедо Анте. А, и ти ли си дошъл? Остави баща си в града и стана селски зет. Знам те аз и тебе. Що? И ти ли ще ме молиш за них? Парите, чуваш ли? Парите ми върнете. 20 лири злато. Старецът викаше като безумен, като че искаше да го чуе цялото село и не се знаеше докъде можеше да стигне той. Борис пак започна. Дедо Анте, успокой се. Ти сам помисли. Ханджията не го слушаше и продължаваше да вика. Започнаха да се събират люде наоколо. Борис се върна в дюкяна на Кузмана. Дедо Анте наистина е полудел, каза той. Вика и само да го чуе турците. Всичко е свършено. А може да отиди направо да им каже. Парите си иска. Иска да му върнем 20 лири. По селото бе тръгнала вече мълва. Нещо лошо ще стане. Комит имало в селото, затова е дошъл аскерът. Раздвижиха се люди по улиците, оплашени, развълнувани. Някои се спираха пред работилницата на Кузмана, дори надзъртаха вътре. Да узнаят какво става или чакаха заповед. Тогава Кузман разпасен мешинената си престилка и както си беше с запретнати ръкави, отправи се към вратата. Едва от вратата се обърна да каже: Вие почакайте. Той мина бързо пред хана на Анте Богев. Нямаше откъде другаде да мине и отмина нататък. А старецът го сподели с нови викове. Ето го и баш комитата. Сега ще ви оправя аз. Парите си искам, бре, или майката ще ви разплача. Кузман не се обърна и да го погледне.
Малко по-надолу в една съседна улица беше къщата на ханджията. Кузман се запъти нататък. Улицата пред къщата на Анте беше пуста. Той се спре пред портата, побутна я леко. Вътре в двора, недалеч от портата, си играеха внучетата на ханджията. Две момиченца и едно момче на около 4 или 5 години. Кузман побутна още повече портата, огледа широкия двор. Не се виждаше никакъв друг човек наблизо. От към дъното на двора се дочуваше глухо ръмжене на куче, подрънкваше там и синджир. Кузман знаеше, че Анте Богев държеше зло куче и затова денем го връзваха с синджир. Той влезе бързо в двора, приближи се към децата. Кучето нататък излая и повлече синджира си. Кузман се наведе, взе момчето в ръцете си и го дигна. То го погледна очудено, зяпнаха в него и другите две деца. «Хайде при дедо», рече тихо Кузман и се помъчи гласът му да бъде ласкав. «При дедо Анте». И той се върна с бързи стъпки към портата. Кучето след него лаеше и се дърпаше яростно на синджира си. Кузман излезе от портата и се запъти не към чаршията, а по обратна посока. Момченцето беше единственият внук на Анте Богев. Умрял преди няколко години единственият син на ханджията, бащата на малкото момче, та то беше негов единствен мъжки наследник. Малко по-късно пред стария ханджия си изпречи същият момък, който пръв го предупреди да не настанява аскер в градската махала и му рече: «Внукът ти е в сигурни ръце, ама ти няма да го видиш никога, ако пратиш аскер в градската махала». И отмина. Анте Богев се загледа след него, след това лицето му, колкото беше румено, цяло се покри с тъмно червени сини петна. Досети се той какво бе станало и викна: «Ах, вашата майчица! За сърцето ме ловихте! Их си!» Свираха сякаш някъде в страни гърдите му. Кроцът още не беше дошъл, но Анте Богев се спусна сега сам да настанява аскера. Настани го в чаршийската махала, по горната махала, пусна и в хана си аскер. Към градската махала дори се боеше да погледне. Едва когато настани аскера, от някъде изскочи пред него кротцето, опулил оплашени очи. Той беше много беден човек и все като оплашен, но се чувстваше щастлив, когато тръгнеше из селото като помощник на кочабашията. Той път бе закъснял някъде и дотича за пактян. Анте го пъсна с лаката. «Иде ли си против мене, бре? Къде беше до сега?» Хвана го за ръкава, дръпна го към себе си. «Иди, кажи!» Изръмжа той в лицето на помощника си, да го напръска със слюнка. «Кажи на Кузма Беляров, че всичко стана по них на воля. Чуваш ли? По них на воля!» «Отивам, дедо Анте!» След малко кротцето се върна с отговор. Кузма нарече добре и рече още, че до тая нощ ще преспи у добри люде. Така рече Кузма. Ще преспи той у добри люде. Гърдите на ханджията свиреха остро, но той нищо не отвърна. Погледна една минутка кроцето с презрение, с безсилна ярост и се отправи към дома си. Снаха му вече за трети път пращаше люде да му кажат, че внукът му бе изчезнал. Отиде той да я успокои и ръмжеше глухо под носа си. През нощта и двете чети се измъкнаха незабелязано от селото. Цялото село бе узнало какво ставаше тоя ден и тая нощ в Дебрище. Не узнаха нищо само турците. Още в зори на другата сутрин някой почука на портата на Анте Богев. Излезе да отвори сам ханджията и пред портата намери внучето си само, като да бе паднало от небето. Скоро след като прекара едно тревожно денонощие в Дебрище и след като бе ходил някое време с четата си по железник, Гьоре Павлев се реши пак да слезе с дружината си в полето. «Да видим какво става по нашите села там», рече той. «Ще ни забравят людете. И агите са позагубили сега дирите ни». Той се бе оттеглил в железник, за да запази четата си, но все мислеше за района си, за полето. Вложеше го мисъл, че бе побягнал, че бе изоставил верните си люди из полските села. И още преди да се реши да се върне там, той бе казал веднъж на другарите си: «Е, Харно,
Ние тука в планината, ама да не мислите, че на тие там долу, полето, им е много лесно да се разправят всеки ден с турците. Дружината му беше все от полски селяни, тъй те все към полето гледаха от планинските странини. Започваше и времето да хладнее горе в планината. Една нощ, четата на Гьоре Павлев мина пак край Дебрище и по местността Разполе, близо до това село, се спусна към полето. На това място планината се разтваряше и оттук беше най-късият път за полето, през все по-низки ридища надолу. Нададах подножията на тия ридища имаше две турски села, Бегово и Раздел, но четата изви далеко в страни. Гьоре Павлев поведе дружината си направо към Койнево. Сега той след толкова време нямаше връзка с полските села и реши да влезе най-напред в това село. Сумисъл бе Селим бей, а може и кихаите му и поляците му да се махнали от Койнево. Четата влезе в селото късно след полунощ и се настани в къщата на дядо Марко Митрев. Зарадваха се селските люди на четата. И как бяха усетили, още щом са раздени, къщата на дядо Марко се изпълни с селяни, та някои от четниците се сърдеха, че не ги оставяха да поспят безсъдната нощ. Ей, момчета, успокояваше ги сам дядо Марко, ами от кога не сме ви посрещали? Ще си поспите днеска, ще си поспите. Радваха се от сърце селските люде, гощаваха драгите си гости, но Гьоре Павлев забеляза, че и страхът от тях бе станал по-голям. Той попита. Идват ли често турци, потери? Идват, ами, кажи го всеки ден. А в кулата има ли турци? Само това куче и Бримага, само той е още в кулата. И тъкмо той, Ибраим, кехаята на Селим бей, случайно бе забелязал в лунната нощ четата от прозорците на бейската кула. Той не се реши да отиде през нощта да предаде комитите, а се затвори по-здраво в кулата. Селяните веднага бяха сложили стража да пази четата и да следи кехаята. Като видяха, че турчинът и на другата сутрин не излизаше от кулата, те се успокоиха, а не се досещаха, че той се криеше в кулата от страх. Не попита за него вече и Гьоре Павлев, като му казаха, че стражата го следи. Не се случи нищо до към обед. Четниците почиваха скрито в пондилото на дядо Марко Митре. Селяните се пръснаха по работата си, стражите бдяха, а Ибрим ага бе залостил всички врати на бейската кула и шареше на всички страни с котешките си очи от високите прозорци на кулата. И пак той видя пръв, като се зададе аскерот към шосето между Пресвир и Битоля. Аскерът стигна до Сърпец, остана там една част от него, а друга една част от около 50 души се запътиха към Койнево. Едва сега забелязаха аскера и стражите, които пазиха четата, и един от тях побърза да съобщи на Гьорита Павлев. Наскачаха осмината комити, поприбраха се, попристегнаха се, но нямаха време да излязат вън от селото, нито пък беше възможно посред бял ден да се скрият незабелязано някъде из полето. До Сърпец не беше далеко. Аскерът бързо се приближаваше към Койнево. Гьоре Павлев и сам видя аскера от едно прозорче. Не е много, каза той. Трудно ще му бъде да обсажда селото и да претърсва къщите. Залапани идва тук. Иди, дедо Марко, настанете го с коджабашията по другите къщи. Ние тук ще си останем в пондилото и нека всеки си гледа работата спокойно. Излезе дядо Марко заедно с селския коджабашия да посрещне и да настани аскера, а жените и другите люди от дядо Марковата челят, като че ли и не забелязваха турците. Ала щом влезе аскера в селото, зададе се от къмпейската кула кехаята и Ибраим. Пошушна той нещо на Мюлезима, който водеше аскера, каза му тихо нещо и Мюлезимът. Аскера се спря на селския мегдан пред кулата и не бързаше да се разтанява по селски къщи, а Ибраим ага се отправи без да бърза и той към Сърпец. Дядо Марко и коджабашията нищо не подозираха. Едва когато се зададе от към Сърпец и другата част от аскера, заедно с Ибрим ага, дядо Марко се посъвъртя и тук се отправи към къщата си. Не ми харесва тая работа, каза той на Гьорита Павлев. Идва и друг аскер от Сърпец. Ибрим ага отиде да го доведе. Той пак се върна пред кулата,
а Гьоре Павлев накара всички от къщата да се пръснат по съседните къщи и подреди людите си за бой. В двора вън остана само най-старата снаха на дядо Марко, да завъже някак турците, ако стане нужда. Така бе наредил войводата. Събра се на селския мегдан пред пейската кула всичкият аскер до към 120 души с двама мюлезини. Коджарушият и дядо Марко се навъртаха около тях и пак ги подкараха да ги настанят по къщите, но двамата офицери ги изругаха, а Иври Мага се спусна да ги бие. «А, вашата майка!» – извика той на турски. «Сега ще видите вие!» Той не искаше сега да говори с гюрите на езики. Аскера сега се спусна да обсажда селото и когато бе сключен живият обръч около малкото село, единият от мюлезимите тръгна с 20-тина войници да претърсва къщите. Той повика кочапашият и дядо Марко и ги накара да водят аскера от къща на къща. Турците знаеха, че в селото има комити, но не знаеха в коя къща се крият. И не искаха да се губят на празно времето, да питат и разпитват серевите. Няма да кажат нищо мръсните гюрски кучета. Тръгнаха двамата серени от къща на къща, а за тях се криеше мюлезимът с аскера си. Последен вървеше и Иври Мага, човек колкото един юмрук, но цял наежен, ведно с късаните си мустаки. Коджабашията не знаеше нищо за четата, а дядо Марко все гледаше да отклони аскера от къщата си. Но най-сетне той бе принуден да влезе и в своя двор. Може би мръсните няма да влязат вътре в къщата. В някои къщите наистина не влизаха, а дано комитите се спотайват в тъмното пондило. Той се спря пред входната врата на къщата си и се обърна. «Ето, ага, това е моята къща!» «Влизай, влизай вътре, бе!» викна мюлезимът. «Влизай да видим какво има вътре!» И като видя той, че стари човек някак се колебаеше, спусна се към него и взе да го побутва. «А влизай, какво чакаш? Влизай!» Дядо Марко въздъхна издълбоко, погледа се и бутна вратата на къщата си. Току зад него беше офицерът. Струпа се да влезе и аскер. Тогава старият човек прекрачи прага колкото можеше по-бързо и току се тръгна встрани. На вратата остана мюлезимът и струпаните зад него войници. Откъм вътрешността на къщата се чуха няколко изстрели, после веднага още няколко. Мюлезимът падна на самия праг и вратата започна бавно да се затваря, но се допря до главата му и остана полуотворена. Аскерът, заедно с Иври Мага и селският коджабашия, се втурна да бяга през двора. Изстрелите откъм къщата не преставаха и още три му турците паднаха преди да извязат от широкия селски двор. После турците се пръснаха около къщата, изпокриха се кой където свари, дотичаха войници и от тия, които обсаждаха селото, дигна се пукът от всички страни. Като видяха турците след някое време, че от никоя друга къща не се откриваше огън срещу тях, а и Кехаята и Брин беше казал, че комитите били 7-8 души, целият аскер се струпа около къщата на дядо Марко Митрев. Покотяха изтънко, празбъркана стрелба около 120 маузера и ясно се дочуваха сред тая вихрушка от изстрели редките гармежи на четниците, изтежко и тъпо, като изпод земята. Турците не се решаваха да се дигнат срещу отсъдената къща, щом се покаяше някой зад скривалището си. Веднага го настигаше комитски куршум. Цялото село се спотаи, нигде не се виждаше селянин, заглъхнал бе дори и кучешкият лай. Рядко се обаждаше по някое куче от към по-отдалечените дворища. А още като се струпа целият аскер около къщата на дядо Марко, двама по-млади селяни незабелязано напуснаха селото и се изгубиха някъде из полето. Сражението продължаваше. Мина един безкрайен час и после още един. Между аскера започна да се долавя някакво раздвижване. Останалият жив офицер, скрит зад една съседна къща, надаваше все по-сърдити викове, някакви строги команди и то го разпращаше на около двама чуши. Той искаше да дигне в пристъп аскера, но не се решаваше да го поведе, а не се решаваше и аскера да се дигне сам срещу комитите. И никой от турците не забелязваше какво ставаше в същото време по-близо и по-далеч около кой него. По криви затурени пътеки прибягваха селени от едно до друго село. Разпращаха ги селските комитски ръководители. После ту от едно, ту от друго село, излизаха незабелязано по двама, по трима и повече селени, въоръжени с всякакви пушки. След тях други двама или трима
и се събираха всички тия люде по скрити дълбоки долища из полето. След късо време, като че и дочакаха някакъв знак, те започнаха да излизат на върболици из скритите долове и се стичаха бързо на все по-големи групи към Койнево. Те бяха повечето млади люде, но имаше и по-стари между тях и съвсем стари, надигали всякакви пушки, коси, секири. И ставаха все повече по пътищата и пътеките, вървяха и направо през полето на към Койнево. Далечината се чуваше пукотът на сражението и сенените бързаха нататък. От много кули из полето турци бяха забелязали това раздвижване на сенените, но никой не се реши да излезе и да ги спре. Вървяха бързо те към Койнево от всички страни и ставаха все повече. Събрали се бяха може би над 500 души. Аскерът Койнево се готвеше вече за пристъп. Офицерът бе извязал от скривалището си и прибягваше от войник на войник. Викаше, подканяше, ругаеше и риташе войниците с прашния си бутуш. Крещяха, ругаяха, закамаха се тук и там чауши и йомбаши. Започнаха войници то тук, то по-нататък и все повече да се надигат от посиите си. Ала тък в това време някъде близо около Койнево екнаха няколко залпа и се проточи от всички страни на селото гъста разбъркана стрелба. Рояци куршуми бръмнаха, засвиркаха, засъскаха високо над главите на турците. Селската милиция, дигнала се от всички села наоколо, обсаждаше аскера в Койнево. Сените идваха на помощ на четниците. Аскерът не дочака да го ловят в такава опасна клопка. Преди да се стегне и затвори обсадата на сените около Койнево, турците наскачаха от посиите си и се втунаха да бягат вън от селото. Цяла тълпа аскер бягаше по пътя към Сърпец, по посока на шосето Преспа Битоля. Сенените изпроводиха турците с още няколко залпа. Нямаше полза да ги преследват. Още на другия ден довтаса в Койнево и по околните села цял табор аскер. Ала нямаше вече тук ни един въоръжен селянин, нито пък комита. Събираха се по селските мегдани, смирени, оплашени люде, дигаха рамена, никой нищо не е видял, нищо не е чул. Турците биха с дървета мнозина от геурите, дупчиха ги с ножовете си, но никой нищо не призна ни за четата, ни за селската милиция, ни за оръжието си. Най-сетне турците убиха насред Койнево дядо Марко Митрев и се върнаха откъдето бяха дошли. Тревоги и страхове започна тая есен и така вървя до край. През неделя през две се чуваше за сражение между четите и аскера, ту по-близо, ту по-далеч, по пътищата ставаха убийства и с полетата пламваха нощен турски чифлици. Силни подари от аскери и башибозук непрестанно преследваха четите, които ставаха все повече и по-големи. Много пъти от едната страна на селото влиза турска потеря, от другата излиза някоя чета. Опасна гоненица, която свършваше с кървави сблъсквания, за да започне отново и с още по-голямо настървение. Това беше по цяла Македония. Турското правителство бе решило да унищожи четите и цялата македонска революционна организация. По градовете и селата ставаха постоянни претърсвания. Властта попадаше тук-там по следите на организацията, откриваше се оръжие, заседаваха бойни съдилища, четяха се строги присъди. Затворите бяха пълни с граждани и селяни, по мостовете на Битоля и по площадите на много други македонски градове се люлееха бесилки. Последствие на всичко това беше един още по-засилен революционен кипеш сред поробения народ. Още по-многобройни чети, още по-ожесточени сражения и още повече бесилки. Революционното брожение в Македония се предаваше на широки вълни в Одринския вилет, чак до стените на Цариград. По-благоразумните и по-дълновините люди се бояха от това разгорещяване на борбата, бояха се от един ускорен и гибелен за поробените край на тая борба. Имаше и люди страхливи, които се бояха просто за себе си, за имота си, за живота си, за своята челят. Ала ето, понесе се из цялата поробена земя една дума пламък, която бързо превръщаше дори колебанията и страховете, мъдрите прозрения и разумната целесообразност във все по-буйно и по-широко борческо въодушевление. Тая дума беше «Въстани».
През месец януари на 1903 година Централният комитет на вътрешната организация свика тайно в Солун конгрес, на който бе взето решение за въстание. На този конгрес не бе представена цяла Македония. Не бяха там ни Гоце Делчев, ни Даме Груев и никой от големите македонски водачи. Но прибързаното солунско решение се наложи. Не защото моментът беше подходящ, не защото народът беше достатъчно подготвен за решителна борба. Въстанието стана неизбежно и водачите поведоха въстаналия народ. Тая есен и през цялата зима Дона видя мъжа си само два или три пъти. Околийската чета беше в непрекъснато движение, за да прикрива следите си. Виеше се повече нощем и нигде не се задържаше за по-дълго време. На няколко пъти се случи да слезе в някои от другите махали на рожден, но колкото и да беше близо до дома си, Велко не се отби да види жена си. Рискуваше при някое внезапно заминаване на четата да се откъсне от другарите си, пък и само той ли имаше жена. По цели седмици четниците спяха обути, препасани. Всеки момент готови да тръгнат на поход и да се отдалечат на часове път от мястото, дето са спрели за къса почивка. Напоследък четата бе нараснала още повече. Постоянно забягваха с четите люде, застрашени да попаднат в турските зандани, или пък много нетърпеливи в творческото си въодушевление. С това, криенето на четите по селата и прехраната им ставаха много трудни и те не се задържаха дълго на едно място в едно и също село. По едно време Велко съвсем се загуби и едва по-късно Дона научи, че е ходил с другари през Костурско чак до гръцката граница, за да придружава насам товари с оръжие, което люде на народната организация бяха закупили в Гърция. Зимата наближаваше към своя край, а наближаваше време и за Дона да се освободи от своето благословено майчинско бреме. Като взе да речи от нейната външност, че скоро ще става майка, започнаха усърдно да я обикалят няколко селски бабички и най-вече баба Клисурица. Готови бяха те всеки миг да я поучат, да й помогнат. По едно време Дона намисли да побика на село майка си. Сега, когато и тя беше на път да стане майка, сърцето й се обърна към собствената й майка. При нея беше готова да потърси закрила и подкрепа в предстоящото свое премеждие. Естествено беше една оплаха и смут в сърцето на младата жена. Как ще стане всичко това? Как ще се роди детето? Дали ще изтърпи тя тежките мъки? Ала не беше сега сгодно за пътуване и Дона се примири. Как ще пътува чак до тук в това тревожно време нейната майка, каквато си беше плаха, слаба женица? Не, не. Ти не се бой, учителке, каза баба Клисурица, която познаваше страховете и тревогите на всяка млада родилка. Не бой се, лесно ще мине, аз няма да те оставя. Ех, 14 съм ги родила. Дона не искаше да издава страха си, но не се сдържа. Опасно ли е, баба Клисурица? Много ли боли? Баба Клисурица побърза да каже истината. Тъй страшна, но и тъй горда за всяка майка. Ами, Щерко, жена като ражда, тя с едната си нога е в гроб. Но ти не бой се, Божията майка е с всички майки. Дона не разпитваше повече бабичките. Достатъчно и беше това, което сама знаеше, сама примислеше. Но бабичките приказваха и без да ги питат. Идваха и други жени. Дона знаеше вече всичко за това, което изпредстоеше, за това, което беше неизбежно и което можеше да й се случи. Тя не оставаше да измъчва страхът и повече страдаше от телесните болки. Тъй свойствени за положението, в което се намираше сега през последните седмици на своята бременност. Еднъж, когато баба Клисурица словохотливо и разправяше за големите мъки на една невеста, която се мъчила два дни и две нощи преди да роди, Дона каза. Така е наредено от Бога, баба Клисурица. Но тъкмо за това раждаме децата с такава мъка. Зато и не са и толкова мили. Така е, Щерко. Ама защо съм седнал да те разправим за такива работи? Да те плаша. Не ме плашиш, баба Клисурица. Повече няма да ме оплашиш. Скоро ще дойде то. Ще дойде и ще премине и със страх и без страх. Не бяха само страховете и телесните болки. Дона изпитваше една дълбока светла радост, която усмиряваше неспокойното й сърце. Скоро ще види детето си, ще чуе гласеца му, ще види светлите му очички.
О, през огън и вода би минала за него, за малкото, пред всички мъки. Бъна виждаше от своето орлово гнездо малкият свят около себе си. Селските къщи насреща, пътеките и людите, които се движеха по тях. И тя вече ги познаваше отдалеко, гората и цялата планина. Тя виждаше от високата скала и това, което не беше пред очите й. Родния си град, близките си люди там и всички свои чужди люди, които бе срещала и познаваше. Цялата родна земя, както я чувстваше, както я обичаше и жалеше от цялото си сърце. Навред и у людите, и в природата, една обща, огромна и дълбока тревога, една обща, огромна и дълбока радост, тревога и радост като нейната, тревога и радост, с която очакваше първата си рожба. Какво беше тя сред целия македонски народ, който се надигаше срещу своите потисници за свобода или смърт? Каква прашинка беше срещу тия горди, величествени планински върхове, остранените, на които бързо се свичаха зимните снегове? Не, тя не се боеше вече от никакви мъки. Да беше тук при нея Велко, но той беше там, при другите, при всички. И нека, нека. През първите дни на месец март Дона роди момче. И така се случи, че го роди сама, без ничия помощ. Започнало бе да се стъмва и Дона забеляза, че баба Крисурица имаше някаква грижа. От някое време бабичката беше непрекъснато с нея. Тук и спеше, но сега нещо я безпокоеше и старата жена не можеше да скрие. «Как си? Как се чувстваш?» попита тя. «То няма да бъде и тая нощ, така ми се чини мене». «Няма ми нищо», отговори Дона. «Както винаги съм и не изглежда, че скоро ще бъде». Баба Крисурица я разглеждаше внимателно, дори протегна твърдата си ръка да опипа корема й. След не каза. «Има жени, които износват до края на деветия месец, а ти едва що си почнала деветия месец». «Не, не, не ми изглежда скоро. Да бех отишла да повидя стареца си за малко». Обърна изведнъж приказката си тя. 4 дни не съм го виждала, а без мене за нищо не го бива». «Ами иди, бабо, иди да го видиш». «Да и да, какво ще кажеш?» «Иди, иди, само тая нощ. Утре още потъмно ще дойда». «Ама ако те е страх, кажи, няма да мръдна от тук». «Иди, иди, бабо Крисурице, да си видиш стареца». Дона излезе да изпрати и навръща и пусна двете кучета. Раненото бе оздравяло и бе старало още по-люто. Тя влезе в къщи и потря вратите. Сетне драсна кибрит и тък му посягаше да запали лампата, когато усети първата болка, сякаш тъпа игла прониза кръста й. «Това ли е? Започна ли вече?» Помръдна устни Дона и гореща ръка сграбчи сърцето й. Тя веднага позна, че раждането започваше, но си помисли: «Няма да стане веднага». Това отклони за малко вниманието й. Запали ламбата и започна бавно, съсредоточено да приготвя каквото беше нужно. Сложи да се топли вода в огнището, позасили огъня, разгъна и засла леглото си, извади от съндъка пенени и други трешки за детето, сложи до леглото и едно остро нощче. Болките си повтаряха и ставаха по-чести. Но Дона продължаваше да шета с бавни, тежки стъпки, дори провери дали имаше достатъчно газ в ламбата. Бяха и казали, че родилката трябва да ходи, да се движи докато може. Така и детето ще дойде по-лесно. Тя все още се държеше на премалелите си нозе, докато приготви и нареди всичко, но после едва му успя да запали кандилото в ъгла и легна. Наредила си беше още преди това легло в голямата стая, за да бъде по-близо до огнището и да бъде по-широко тук. По лицето й течеше пот и по цялото й тяло. Нов пристъп на болка, сякаш гореща огнена струя, премина през отробата й. Един вик сам се изтръгна от разкъсващите се гърди. «Велко!» Детето се роди малко след полунощ. Родилката сякаш изплава от кипящо море, чието вълни бяха премятали часове наред, и тя ту потъваше и се задушаваше дълбините му, ту клокочещата вода я подемаше нагоре, колкото да вдъхне една глътка въздух.
докато най-сетне една последна му гъща вълна изхвърли на брега върху мекия прохладен пясък. Колко ли време лежа тъй изтощена, без да може да помръдне един пръст на ръцете си, но широко разтварящите се гърди поемаха жадно прохладен въздух и може би само една минутка бе минала, която изеднъж чу гласеца на детето и усети как мърдаше между бедрата и влажно и меко. Тя се изправи отново, с нов изблик на сили, дошли кой знае откъде в премалялата и снага. Ръцете работеха бързо и ловко, като че ли сами за себе си, живи. След късо време тя сложи детето сърчно повито на единия край на реглото и сама легна до него. И веднага се унесе дълбок, здрав сън. Когато се събуди, тъй леко и бодро биеше сърцето й. Кандилото бе угаснало, угаснала бе и ламбата с почерняло опушено стъкло, но в стаята се процеждаше през малките прозорчета синкав утренен страч. Дона ясно чу сега гласа и тропота, който я бе събудил. «Учителке, учителке, явиш как се успала!» викаше и мърмореше баба Клисурица, тропаше на вратата с твърди пръсти. «Сега, сега, бабо!» Когато се помръдна Тона, за да стане и отвори, усети колко много беше уморена. Едва му се довлече до вратата. Баба Клисурица не вярваше на очите си. «Ама що? Ти сама ли? Боже, Боже!» И се разбърза да помогне на родилката да си легне отново. «Бабо Клисурице», каза Дона Легаки, «децата скоро ще почнат да идват на училище. Ти излез, кажи им, че учителката е болна. Да дойда след 3-4 дни». «Ах, какво болна? Да те жари цялото село. Ще кажа, че тая нощ улових в ръката едно момиченце за учителката. Всички да ти се радват.